призова всички служители на МВР, които в неделя в знак на протест хвърляха пагоните си, да напуснат. Вчера същата позиция застъпи генералният комисар Павлин Димитров. В разговор с журналисти в Литва, където е на посещение, Миков каза, че с това действие полицаите са обидели своите колеги и обществото. На въпроса на БНТ дали протестът е бил законен, министърът отговори, че съдът определя законността. Много е лошо, когато хора от правоохранителната система смятат, че могат да се поставят над закона, как тогава да искаме от гражданите да спазват закона, допълни Миков. Той обясни, че не пречи на дейността на новосъздадения синдикат, който все още не е регистриран от съда. Министърът смята обаче, че профсъюзът не иска да върши синдикална дейност, а по-скоро се занимава с една режисура. Не уточни кой е режисьорът, но отбеляза, че протестът в неделя не става спонтанно. Министърът отново напомни, че заплатите са увеличени с 5% и се подобрява материално-техническата база. Днес лидерът на новия полицейски синдикат отново отрече да са хвърлени полицейски символи, част от сега действащите униформи. Иван Павлов обаче проверява дали някой от протестиращите не е прекрачил прага на допустимост. Председателят на парламентарната вътрешна комисия Минчо Спасов определи носенето на ковчег и хвърлянето на пагони като екзотика, а Татяна Дончева като отношение към държавата и институциите. Лидерите на новосформирания синдикат в МВР се срещнаха с ръководството на парламентарната вътрешна комисия. Депутатските оценки за ковчега и пагоните, макар и цветни, бяха съвсем сериозни. Малко прекалена художествена самодейност. Много груба работа. Това общо взето показва и до отношение към държавата и институциите. Но аз не бих обвинила тях, защото той е въпрос на менталитет и показва един много некачествен подбор, извършван годините на служители на МВР. Ще помоля министъра да бъде по-комуникативен, за да не се налага полицаите да прибягват до такава екзотика. Ако вие дадете на мястото на министъра, бяхте ли да поискате тези, които са хвърлили вагоните си да напуснат МВР? Ще се въздържа да ви отговаря. Лидерът на полицейския синдикат е категоричен, че напускането от системата е въпрос на личен избор. Продължавам да правя проверката и мисля, че не са хвърлени сега действащи пагони. Мисля, че са хвърлени пагони от излязла от употреба вече униформа. С ръководството на парламентарната вътрешна комисия, новият синдикат на служителите в МВР е обсъдил исканията си. От депутатите разбрали, че промените в наказателния кодекс и закона за МВР вече се обсъждат. Стигнали и до общото виждане, че повишението на заплатите с 50% е възможно само след сериозни съкращения в системата. Иван Павлов не се ангажира с мнение колко души трябва да бъдат съкратени. Председателят на вътрешната комисия обаче показа какво е обяснил на синдикалистите. От 63 000 служители в Министерството на вътрешните работи. Приоритетно на работа трябва да останат полицаите, които са 32 000. Основният обем съкращения по структури трябва да стане в рамките на останалата администрация, която е 31 000. Според Спасов, синдикатите разбирали тежката си задача да обяснат на колегите си необходимостта от съкращения. Аз не искам да съм на място